Мина Върджиева е технолог с 25 годишен опит. Тя е взела при сърце мисията да възстановява традиционни технологии, чрез които едно време стопаните са превръщали издоеното мляко във вкусен продукт. С нея се запознахме на фермер Експо Раковски, където тя демонстрира направата на ръчен кашкавал. Самата Мина е животновът. Отглежда около 70 кози и няколко овце между старозагорските села Ягода и Ръжена. Занимава се още с обучения и консултира колеги по наредба 26, защото според нея идеята е фермерския продукт да бъде различен от промишления. В момента ние ще възстановим традиционната технология за правене на ръчен кашкавал. Тази технология е от времената, когато овцете са се движили от Беломорието до Добруджа и заедно с тях се е движила мандрата или след издояването на млякото се е правило кашкавал на място, на поляната. Задължително условие е съдът да е меден. Медният съд придава топлина, така че млякото да не се подгрява или да не се вари на водна баня. Това е вечерното мляко, което е изведено, да остане така, без да се охлажда, за да може да се осъществи ферментацията или тези бактерии, които се намират насякъде в микрофлората, които са характерни за нашия Балкански полуостров, да започнат да работят. Това ни е нашия майсторлък. Така ферментацията се осъществява в естествени условия и кашкавала зрее с микрофлората на района. Всяка пита се получава различна в зависимост от сезона, какво са пасли животните и как си е свършила работата майсторът. Млякото се подгрява на определена температура, тя зависи също от външната температура, но около 35 градуса. Поставя се малко кисело мляко, след което ние поставяме маята. Някога това е било от стомахчета, се е правила естествена мая. Сега вече работим с мая, която е купена. След поставянето на маята изчакваме. Като млякото се е хванало, подсирката се реже на малки парчета със специален, така наречен сиренарски нож. Ето, изчакваме да се покрие отгоре с суроватка, мъничко да поеме. След това ще сложим на огъня и ще започнем да бъркаме. И през това време си подготвяме цедилката, която трябва да изсипем сиренината и да започнем вече да стягаме след това, за да получим готовата сиренина изцедена. С второто подгряване се прави операция изпичане, при която парченцата стават още по-малки. Именно от тази технологична операция зависи дали кашкавалът ще е твърд или мек, а не от зреенето. При зреенето на кашкавала бактериите вече формират този вкус и аромат, защото разграждат белтъка и разграждат мазнината и обикновено зрелия кашкавал се топи в устата. След процеса на обработка, сирените късове се отсеждат от сурватката и се пресоват. Получава се блок, който се нарязва и се оставя да ферментира. Следва нарязване на филийки, изпарване в солов разтвор и месене. Когато се формува питата, той се сгъва кашкавала така, завърта се и му се къса пъпа, за да може да е гладка питата отдолу и това се нарича пъп или гюбек. Не случайно кашкавал Балкан, с който сме били известни в чужбина едно време, се е приготвил именно от овче мляко. По-късните кашкавали от различни видове млека и по-специално от краве мляко започват да се правят около средата на миналия век, когато в България е внедрен кашкавал агрегатът и започва именно промишленото производство. Ръчният кашкавал се отличава с това, че всички процеси са на ръка и най-вече изпарването на сиренината, формуването и умесването се прави на ръка. Така, в съвременните мандри това се прави от машина, която се нарича кашкавал агрегат.